Кво бе? Абе, пали, че поснаха без тебе, мушмо. Еми, без това не стига да бъдеш ме всичко, братле. Пък и Алекс, не го знаеш, пак ще издръска навсякъде. Ай, на здраве. Знаеш какво си представаме, братленц? Една къщичка, пано езрец отпреде. Ама там, където е само лято, братле. Финландия. Още следващото лято заминаваме, братле. Не, първо трябва да завършим Даскал. Даскал, ти представаш. Комедия, братле. Абе, толкова прави. Какво правиш там, бе? Престани, бе! Не, бе, Изор, бе от тука, бе! Престани, бе! Бе, бе! Не! Престани, бе! Bitches, fuckers. Stand in the road there. Gonna set up any fatties. Stand up high, sweat bunnies. Don't call your moms, cause they won't help your ass out here, cockroaches. And then they fuck my Jesus. Don't dare them all, no, no panic man. No, no panic man. Gas invited and all your tricks. No panic man. Stand and roll. And you fucking understand what the fuck I'm saying. Много сладка, но не и красива. Тръгвам си. Из пътя се лутам. Дали ще пропадна, или ще учениско. Излутам. Да, в ума ми изникват правила и закони, а пътят е прашен. Може да уважа Гери. А лутата спомен. Благодаря ти, Гери. Благодаря ти. Алекс, как ще коментирате стихотворението на Гери? Чиф десетки и онче. Не, искам, братле, не ти ги често така. Алекс? Това е част по литература. Не е казино. Ще ви ги върна, ако ми направите анализ на стихотворението на Гери. Нищо не чухме, шефче. Добре, остави стихотворението. Направете коментар на нещо, на каквото и да е. На ето на Цак е тъпа цаца, например, или на аз съм най-тъпият човек на света, или дори на това, на нещо. Ето това, което рисува, например, Алекс, или това. На някой да му се ака? Иска ли някой да си изака? Нещастник, тия пари да не са на майка му, че ще ни ги взима. Не, братле, те са за майка му. О, смятай, Алекс, да не пи от извора. Ши, чакай, братле, камерите. Какво става, тамагоче? Какво ти е взел татко този път?
тегли, какво става? Така отидем ми, а? Или ей така? Не, братле, ти си гейче. Е така най-ти отида. Пойде там. О, Чичо, Мишо, какво става, бе? Е, беги. А, телефон? Кво телефона, бе? Але, Константинов поне. А тежко Константинов поне. Аре, чакай. Вземи ти я стига. Пред един даскал е тоя Стефан. Само насърчава детската престъпност. Да, бе, не стига чучи неки съвременни изтрещели автори, но че ми не караме по материала. По материала? Какъв материал, бе? Ти материалист ли си? Е, който кандидатства, бе? Ти ще кандидатстваш. Къде ще кандидатстваш? В изгорелото ще кандидатстваш. Ще ме взема, бе. Да кандидатства? Та те дори не могат да си напишат името. Това не е наш проблем, Стефане. От нас се иска да следваме програмата. Пък те каквото закачат, закачат. Нали разбираш? А не трябва ли това, което учат, да им бъде интересно? Не. Така или иначе ние ми е интересно. Ама не са виновни само децата, Василева. Ето на 81-го им смениха дограмата, сложиха им дъски с маркери, проектора нашите. Това учителска стая е ли? Е, братле, много е яко. Ево. Нищо особено. Става. Кво става, бе, много е да... нама не бе, ази. Къде си, бе, колешката от нощната смяна? До вечер има купонови същеля. А? Май зависли нещо, защото ние има екин от 81-го. И значи ще се видим там, а? Не си ли чул сърху, тази джунгла аз серувам. Каквото ми е нужно, веднага го купувам. Е, децата се ебават, но в заложната вещите си продават. Анархия. Нищо чудно, че учениците сами раздават правосъдие. А как наказаха онова пишлеме от 81-го, дето отряза въжетата на... Малката и голямата гравитация. Момчетата, на които срязаха въжетата. Преместиха го в частно училище, за да не го бият нашите. А едното момче лежи в инвалидна количка. Бърде, ще ги бият ли ти въздуханяци от 81-а? Не е твоя работа. Шо ме вземеш и ме, да? Айде 2 метра след мене. И какво, колега? Слушат ли те, а? Аз не държа да ме слушат. Предпочитам да мислят. Да мислят? Да мислят? Ето. Това ученици ли са? Ами вчера при Вуцова по биология. Братле! А вчера познал Бухи на стола на Вуцова. Влезе и под полата и... Деца. Деца? Изроди. Вие наистина не разбирате колко важно е да чувстват, че това, което учат, се отнася до тях. Не, ти не разбираш. Знаеш, кое е друго мраза най-много? Само инициатива. И то на мой гръб. Има оплакване и съм длъжен да те предупредя. Що му държиш на тая работа? Да, има страшен наплив за учители тук. Е, това тук. И не се прави на умник. Зайчева, и това в час ли? Леща. Е, беги, си си вървял след мене. Бабо, дай ти помогна, че като гледам. Ти кой си? Внука ти е, баба. Илия, Илия, такава скъпо ти е. Илия работи в Испания, бе, баба. А Данчето? И тя е там. Ти кой си? Синът им, бе, баба.
Какво, внук? А, грешиш нещо, момче. Нямам внук. 50. И как 50, бе, бата? Виж го, това е. Не. Слабичко е, матко. Колко? Бънт, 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 бънт. 80 лева. Не ми се бе, Джуфинес. Казваш, ще трябва да живее от нещо. Ние какво да мрем ли? От крайните квартали с чупени скъпоклари, най-шумните скандали, сгради, панели стари. От душите взели дали, често наяве в кошмари, но не сме се предали, още имаме идеали. А ти живееш по идеята на другите, както не си на конци, тогава ти. Айде бе, бе, парачо! Кой ти каза, че мога барза? Прибери го веднага. Айде, чук. Алекс, не ни салют 81-го? Да. Да си поиграем, а? Споко. Освен на мене. Слушай внимателно, текста ми не е случайен. Как ще променим живота нещо, ако само правим армия, полиция, в училищата егида. Няма капка съпротива, този свят е пирамида. Underground значи свободен. Не чакам да попадна в капана, ви отровен. Политиците, медиите, изкуствените моди, като птиците в кафеците на Еди. Съставаме рост. Живето не е просто, то е спирала. Връща се обратно, защото шата не го е разбрала. Видяла и не дава шара уния. Споко. Ти як ли ми, а? Страшен си. А сега ще моля ги събуеш. Искаш му се да ги понося малко. Виж, въртле, да се разбереме. Пробай моите. Братле. Не съм ти никакво, братле. Добре, чакай. Ти чакай, бе. Зърво. Боли, бе! Всички сте нещастници, отпазах гумен от 16-то. Нещастен си сме, бе. Аре, бе, отвори, бе, нещастник! Нещастен си ли сме? Айде, здраве! И как е Виена? Ми, Виена. Красиви сгради и щастливи хора. Не мислят много, не знаят, що живеят. Но пък хората са възпитани, предсказуеми. Дори да искат да те убият, пак първо ще кажат добър ден, как сте. Какво намерих? Леле! Аз ли съм това, бе? Не, леле, мале. Стефане, що стоиш още там? И тук има виенски сладкарници. Виж какво им пращат от България. Ти, Мария, щастлива ли си там? Да. Мария? Колко? Да ми донесеш компот от Виена, да не забравиш. Много смешно. Не е ли смешно? Не е смешно. Алекс! Алекс! Имаш конкуренция, братле. Ей, спири го тоба, луч! Ти напахти ли си ни подхванил или на панахида? Тихо казах! По-тихо, тихо, ама партито запече. Лъкни ме! Тишина!
И сега кой ще бъде как измислил тази гадост? Изро! Грепа от сърцето. Издавна теглих майна на всичко. Кой засяга своите думи, даже стана безразлично. Безкрайни трактати, но хорати за рапа е сита. Обиква почвата, но майче сме пещата. Когато казваме колко мислим, винаги стават бунтове. Сърдец е герой, внета сдан, лоуд пунктове. Нещо ги няма, на живо ще ядат шутове. Знаят и падат във всички шивани рундове. И всяко от тия главата? Някой, виж, че и двамът са главата. Смешно. Смешно. Голем смех. Техни мами и синчета ми правят за 5 стинки голем смех. Остави. Изтреще отият ли ми, а? Страшен си. Палячо. Ай, смейте се, нали ви смешно? Ай, смейте се сега. Не смееме. Не смейте се, не. Смешно ли? 3 часа на нашето място. Ясно ли? Спайдер, ясно ли? Арчал. Слушай, го фана. Без тебе, Арчал. Успех. Мама ми мръсна, моето цел е кръзора ми кръсна. Няма значение, улично уче, при всяко положение, биче твое бе. Няма спасение от моите умруси, яко че ги котен с усиските вкуси. Чувам ви отечки, рани мамури, носим на плосо, техни тървули. Съцени полето, душа ми земята, деца ми беже, ясно съдбата. Умо ми опришка, езиков умруха, мама ти да еба, а ела ми тука. Пира, лайна, копам, пласна, тепам, плачи, дай разговарам, закърпен съм, смечава гладра, водата разбира под плата пара. Ето иди бичето, да ти скуха на света. Иди аз да бичето, ще ти кърти чанета. Сопичете са прътал, се е хвала. Ело, пакът се напява с прав. И нямам хето след хвала. Иде ми село, мама ми мръсна. Моята цел е кързора ми кръсна. Нема значение, момиче уче. При всяко положение, биче твое бе. Няма хвостени от млади им руци. Яко че ви котен с облитки вкуси. Чувам юрдечки, рони мамули. Носим на косо, вешки цървули. Съцени болето, душа ми земята. Вече ми бене, ясно съдбата. Умо ми опришка, езиков им рука. Мама ти да ема, а ела ми тука. Абе, вода не пием. Или за тебе, или за тебе. Абе, вода не пием. Или за тебе, или за тебе. Като иде бичето. Нема чистене тая работа. Какво смете, бе? Цървули! Ей, мишоци нямат кола, затова им е смешно. Помяри. Голем смех! Now everybody clap your hands. Whoa. Върнете! Хайде да посегнем малко. Шефче, да? Моли до Кенеф. До кой Кенеф? Hey.
Днес ще ви запозная с двама български поети, които... Пънки, явно ти знаеш най-добре от всички, ще прочетеш едно стихотворение тогава от Константин Павлов. Don Juan, je vous en prie, un peu de silence. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a un trou! Sortez, sortez vite! Les tous sortez! Oh mon Dieu! Ли да останеш, ще се видим. Няма никаква разлика кого от двама ни ще убият. Вместо да седим по цял ден. Убият тебе, а аз премълча, ще бъда подал свидетел на собственото ми умъртвяване. Ако убият мене и ти премълчиш, кой ще бъде по-мъртъв от двама? Кой беше? Извинете. Питах кой беше. Госпожа, образи му щака лек. Кой беше? Напуснете часът ми веднага. Това няма да се отмени. Иван бе! Ето това запомни, всичко е толкова просто. Какво искате всъщност, а? Сей за пари! Това ли? Браво на тебе! Що не взе да си платиш някъде? Изроди! Мъртле, ще ги бияте ли тези доканяци? Та път ти не си ли на училище? Не бах ти скуката. Що ме вземеш и мен, а? Айде, кой какво иска? А? Какво искате всъщност? Видиш, какво искам, шефче? Е, това иска. Нещо дрънчи. Е, това искам, шефче. Да, това е много добро желание. Благодаря. Някой друг нещо да иска? А? Знаеш, аз какво искам, шефче? Не. Искам съм в Финландия. И? Ми си стоя в някоя хижечка по цял ден, схол на риболов, на лов, си плувам по езерцата, цел живот. Идилия! Кеф! Чудесно! Някой друг? Него? Спокойно!
Стига вече! Стига вече! Няма спокойно! Някой друг да взема отношение. Левче, да? Искам да съм чистачка в офис. Това е. Защо чистачка в офис? Защото взима повече кинти от даскалите по литература. Боже, как ме сецна, извинявай. Некой друг да взема отношение. Стига, да? Стига вече с този спорт. Обърни се. Стига, спокойно. Айде, някой друг, няма ли някой да вдигне летвата, а? Никой не иска да става космонавт, доктор, нещо сериозно? Дилър. Що не? Там са кинтите. А, и кои от богатите хора са дилъри, а? Може би Коби Брайан или Брат Пит, или Джей Зи, или Бил Гейтс? Те са хора. А? Кажи, бояджията. Кажи, дръскач. Ами тия да не би да не шмъркат, а? А знаеш ли кой се радва на богатството на дилърите, а? Техните вдовици. Ау, едно на нула за шефа. И без това не ми се живее до 100 години. Е, това са глупости в момента. Едно на едно. Добре, мързиме, какво? А, мързите? Не, те мързиме, те е страх. И от какво ме е страх? Да направиш нещо различно. Като, например? Така да се бориш. Да, бе. Виж, ние не сме като тия от 81-о, които имат всичко на готово. Баща ми не е шиман бизнесмен или депутат. Не съжалявам вас, а тях. Да. Ако нямаш нищо, не се ли чувстваш по-нахъсен да постигнеш нещо, а? Нещо. Залупен са 5 минути, съм долу, слизайте. Ами брат ми, да му освободи ли аз, а? Колко от вас слушат всеки Божи ден за шибаните политици, за шибаните депутати, за шибания ми шеф, за шибания ми съсед, шибаната ми жена, това е шибаният ми мъж. Така се поне довиждане. Кажете едно шибано довиждане. А, колко от вас? Колко от вас живеят своя шибан живот в шибаните си панелки? А? Някой от вас да е чувал, аз съм отговорен за постъпките в този шибан живот. Аз лично. Аз ти е морал, а? Що не поговорим за черните дупки в клас? В смисъл? Тия, дето измукват нещата на учениците. Може би имаш предвид парите, които ти ги взех. Не ми ги взех, ми ги сви. Не съм ги свил, взех ги на депозит. Какъв е той шибан депозит, дет не мога го изтегля. Виж, ако ми направиш анализ на текст по свой избор, веднага ти ги връщам. Абе, я се разкарай. Окей, извинявай, очевидно те надценявам. Абе, я... Какво я? Айде, предизвикаме нещо, което си добър. Надпикаване. Нямаш шанс. Да, нямам шанс. Очевидно, урината взема много важно място в твоя живот. Съжалявам, Алекс. Лош избор. Добре, сега да обсъдим едно стихотворение. Казва се, изход винаги съществува.
Споко, измислил съм нещо за него. Чапел в главата на ветеран от войната. Камикаси на фронта с граната в ръката. Мисли, че знаем на какво сме способните. Мисли, че знаем колко можем да сме злобите. Мисли, че знаем какво носим в сърцата. Но явно не знаем, че на време да е разпадна. Мисли, че знаем. Шо намали, бе? Опа! Също така. Я? Дай. Братле, за нас и мъжки не имаш? Те, за мен няма ли? Сори, тапа, другия път. Абе, стинжо с тази работа, ама... Той, гледай къде ми стана. Да, ама вече сме истинска банда. Банда? Не. Леко ти отепеш детето, бе. Има ли още някой тук, който мисли, че сме просто една банда, а? Не. Ние сме с 5 частите на 16-то, братле. Аре, чупи гипса, ме, тап да ста. Прав. Какъв е смисъл да сме просто някаква си банда? Е, какво друго сме, ако не е една шивана квартална банда? Чувате ли? Не чуваме. Чувате ли как бие сърцето? Братлета, ние сме семейство. Това е смисълът на всичко. Разбирате ли? И сме тук, за да защитим своя дом. Това е братлета. Това ли му викаш дом? Кажи бе, тебе те питам. Това ли му викаш дом? Вън. Всички вън! Вън, бе! Ясно. И ти, дай телефон и чук. Е, ай бутнете малко. Не виждат огъня в очите ни, тогава пакам. Не виждат битките в дните ни, тогава пакам. Не слушат хората, ние сърцето пакам. Не искам да съм част от ставото, което пакам. Не чукам пиковете, носка от душите пакам. И да ни спрятопитат още за това пакам. И пред властта, и пред лакеите, аз не клякам. И да събудя... Кой беше пожарника? Крайните квартали, щупени светофари, най-шумните скандали, сгради панели стари. Голямо образа и страна ли, а? Стига се прави на мамуна, тръгвай. Добре ли се справих, а? Да, добре, тръгвай. Всичко съм снимал. Как Нони му обиди и шут корема в пестрещеля. Как звуколката от Арио не ще жепучи, молча му дървеше. Ще не беше на училище. Во, някакъв проблем ли има? Понеже взрота му идва само... Ето. Они иска да те уволня, а отнесъл се се грубо с тяхна учителка. Чакайте, чакайте, ако... Тихичко, тихичко, тихо...
О, бачи, Стефчо, къде си, бе? Сипи, бе! А, че ти кажа един вицка за теб. Един дедо отвори вестника на страниците с некролозите и идва внучето и вика: дедо, дедо, пак е си във Фейсбука! Ара, здраве! Дом, батко. Дом. Още годинка две в този дом и после... Ай, България. Здравей, Финландия. Къде ти сукме тази Финландия? Що не е, въртле? Знаеш какво е яко там? Там са планинки, езерца, горички. Хората са нарядко. Никой не ти се бърка. Културна история, нека тук. Финландия. Там и през лятото е зима, бе. А, мамка. Кво? Е, то верно голям бахър в Финландия. Той ни дел Коледа беше от там. Ланце, дай мама 3 лева да купим леп. Бе... Алекс, как ще коментирате с твърдите? Алекс? Да си кажем истинното, Стефане. Учениците днес не просто са ударили дъното. Те създават нов стандарт за дъно. Ай, тръгвай! С къде се разбърза толкова? Нямаш среща с някоя мацка, а? Не, нямам среща с мацка. Мацка. Има да пише домашно, тръгвай. Кво? Алекс и домашно. Айде, не го нужда. Добре, каква е присъдата? Стефане, Стефане, какво да те правя, Стефане? Айде, не унивай. Явно не сме като тях. Опитваме се да ги напъхаме в едни кълъпи, ама нещо не пасва. Ще пасат, ще пасат. Като че и не сме били същите пишливета. Шефче, подготвил съм ти домашно за днес. Не за друго да не ти тежи тая пара в джоба. Не, заповядай. Само да си изхарчил, да не? Не, не. А анализ че ще има, нали? Всичко ще има. Сигурно, да? Казва се, ще вие майката. Нищо на готово до сега не съм получил. Сред блоковете сиви си в живот се е закучил. Мачка изхвърля хора, втора употреба. Мене там е няма, майка ти дева. Баща ми не е мазен, излъскам политик. Живея в панел, мръсен като пепелник. Вратален войник, готов на всичко за победа. Главата ти ритни, ще вкарам майка ти да ева. В очите ти го казвам, бе ми шок, вратът не стяга. Не съм страхливо компаленце, което да избяга. И правят ни се кухите, защото сме от тайката. Жива ни я брашен град, крещи ме бие майката. По улиците, дебели вратове целуват. Черен джип на бял прах, само се ратуват. Само дай бухалката, лесно правя хайката. Чухаем измисления свят, не бие майката. Ако някой не вярва да дойде, да се опари. Скинари, мангали, мазни чалгари. Един овчар води цяло стадо с победа. Но мене там ме няма, майка ти бе. Остави да
държава. Всичко е наобратно и всяко едно депутатско лайно е продажно. А ние сме затворници в сиви съдове. Чупи оковите, би майката врате. От обеля чак до дружба, цяла София се нужда. Тебе чадел си паля, от друго няма нужда. От градските подземия идва епидемия. Майка ти да ева, ела на доления. Апа, стига вече. Искаш ли до вечера да те заведа на цирк? Айде друг път, а? Като малък много обичаше да... Помниш ли? Не. Абе, имах достатъчно време да си мисля разни работи. Решил съм да започна всичко от начало. На чисто. Успех! Успех! Не моя колешката закъснява. Отида да забира. Искаш ли нещо? Не. Айде, стига! Добре! Добре! Айде, малко внимание! Сега анализа. Какъв анализ бе, шефче? Какво не го ни се хвана? Ми, то е ясно. Да ти го нарисувам ли? Не, обясни го. Ми, виж, става дума за бокуците, разбираш ли? За бабите, които не могат да си платят лекарствата. За тия, дето робят по кофите от една страна. От друга страна, за тия с лъскавите коли, които правят шашмите с еврофоновете, които си мислят, че ни управляват. Е, това е. И затова е така серия на всичко и на всички. Бунт един вид. Бунт, казваш. Да. Бунт, защото те си мислят, че ни управляват, обаче когато ни видят на улицата и загубят по някакво зъба и разбират как стоят нещата в квартира. Чакай, чакай. Ей, ало! Чакай, ти си мислиш, че като загубят няколко зъба, така ще стане по-добре. Живота не стане... Не, шеф, че ти знаеш, че те правят на маймуна, обаче мене е ваша схема. Сещаш ли? Не, не се сещам, защото... Чакай, спокойно. Не разбирам, наистина. Искаш да кажеш, че хем те правят на маймуна, хем ти разбираш, че те правят на маймуна, хем те яд, че те правят на маймуна и хем изведнъж ще няма от техната схема. Не, наистина не разбирам, Алекс. Шефче, дръпни един бабанец, всичко ще разбираш. Чакай малко. Добре, ако... мине известно време и те си отидат от квартала. Кого ще биете тогава? Кого пате, бе, шефче? Не, чакай. Хем те държат, нали, по-добрите карти, хем ти не искаш да има ново раздаване. Така ли да разбирам нещата? Не, извинявай, Алекс, обаче това ми звучи като някакво яко надупване и пълна обърквация. Виж, бе, шефче. Да, бе, знам, разбирам те. Пребиеш някого и ти олекне. Пушиш един бабанец, да, бабанец ти ти олекне, а утре проблемите, защото ти се смееш на тях, ама те се размножават като плъхове. Че можеш да си справиш така срещу тях по мъжки. Защото значи, да, знаеш кое е най-тъпото? Че утре или ще си душите в лайна, или ще станеш като те, които мразиш. Ето това ще стане, защото не си направил опит за нещо, да направиш нещо по-различно. Не, шефче, хубаво говориш, обаче въобще не знаеш кога да спреш, наистина. Но мразно ми четат морал. Добре. Ето ти парите, толкова бяха, нали? Не, сдръж си, знаеш какво? Дай ми една банш! Банш, знаеш, че съм малко спокоен. Ясно, съня ми ще бъде по-спокоен. Той е мой спокоен. За моя сън не бери грижа. Брат ти долу. Ей! Какво става?
мама! Стефане, ела в кабинета. Как е той? Рано е да ти кажа. Има комоци от серебри, профузна хематурия, капсулен хематом на левия бъбрек. Това се прави сутрин, нали? Фрактура на лява зигоматична кост, поясен прешен изрифуз. Ритали са го, където им падна. Мога ли да го видя? Страшна работа, Стефан. Страшна работа. Да не отваряме тук видеоклуб, а? Виждали сме прескакали неразлични пръчки. Виждали сме мишоци, виждали сме и дебели къшки. В така наречена хип-хопария. Понесли цемери, амбиции и помия. Но как да скрия, че лъжлива е продукцията. Разрушена е вече хип-хоп конструкцията. Имаше я истината върху хартията. Не, няма смисъл. Все пак, някакъв детайл може да те направил впечатление. Обувки, часовник, яки. Това ли е най-важното? Отдеве? Имаме сериозно съмнение, че нападателите са едни и същи хора. А ви откъде знаете, че това са ученици на 16-то? Кой друг да е? А какво стана с случая на малката и голямата гравитация? С случая на кого? Момчетата, на които отрязаха въжетата. Малката и голямата гравитация. Кой ти каза да влизаш? Айде, бъде. Малката и голямата гравитация. Работим по случая. Чудесно. Работете по това. Работим. Тепа. Ще се опреш, братле. Или ще се опреш, да не стане някой фал. Не съм казал на нашите. Няма за кого ги тревожим, нали? Ще се оправиш. Ще се оправиш къде ще ходиш. Ако да беше тук, малката гравитация да каже някоя вица. Не жалко как ги разпра. Ще ни чупи от смях. Тепа. Братле. Тепа.
Майк ти мръсни стрещел. Шефче, казаха ми, че тук и такова да ти дам домашното ден. 8 страници. Нали няма да казваш на другите, да не ми се смеят? Няма. Шефче, там куката, където гледахте... Не е твоя работа. Какъв ти е проблем? Какво, ще ме биеш ли? Алекс, успокой се малко и ми кажи за какво става дума. Ей! Пове! Мам! Алекс, съжалявам. Не, въобще не съжаляваш, Копер е такова. Ей, не ми посягай, че убил на място, разбрал ли? Малко му това 81-во въобще не те засяга. Това ученическа работа е пенсионер. Не ми казвай кое е моя работа и кое не е, разбрал ли? А, искаш да ти кажа аз как виждам нещата, Алекс. Мислиш само за себе си. За себе си и за собствения си задник. Въобще си забрал, че имаш по-малък брат. Това въобще не е вярно. Така ли? Отвътре те еде гузната ти съвест и си дошъл тук да ми скараш мен виновен, а? Пенсионера да е виновен. Така ли е, Алекс? Чичи, не бяха... Кой, а? А кой, а? Чичи, а? А? И бате, добре, бате. Не бях аз. Успокой се. Чакай, чакай. Чакай. Майка ти, дева! Уди, Юе! Учупиха гаражите, бе! Алекс, виновни няма. Ти не си виновен. И аз не съм виновен. Никой не е виновен, Алекс. Какво си мислиш, че правиш? Кой е Алекс без това? Кой изобщо е Алекс? М? Видя ли ги кой бях? Сигурно са тия главата, а? Ще ти кажа какво ще направим. Този път не само ще се лее кръв, този път директно ще запълваме парцели в Орландовци. Още тази вечер, 6 часа, задния двор. Ще ги приклещим първо оката.
И знаеш ли какво, Алекс? Ти водиш парада. Айде, разходи се малко. Аз ще подготвя нещата. Метна. Мерси, ама искам да повървя. Искам да поговорим. Не си избрал момента, шефче. Вече, наистина искам да поговорим. Ей! Ето. Обещаното си обещано. Цялото ми детство мина тук. Винаги се връщах по-късно и ядях пердах. Видях какво се направили с брати. Предполагам, че няма да оставиш нещата така, а? И? Нищо. Звучи логично. Изтъщел. Мисля, че трябва да изчакаме малко. Куките май наистина са надушили нещо. Просто трябва да изчакаме. Давай. Горещо е. Изтрещел за... до вечера... Няма да могаш, защото имам... Състезание по паркур. Супер важно ми е, човек. Републиканското, а? Да. България няма републиканско по паркур. А, брат, ти много ти се кефи, а? Да. От мен копира всичко. Дрехи, музика. Опитва се, ама... Не мога да стига къл за някои неща. Копира, казваш. Чакай. Разбирам на къде биеш пък. На къде? Виж, не мога да стана такъв, какъвто не съм. Знаеш, че тия зубърските истории много ме дразнат. Ти не мислиш, че мен не ме дразнат тия зубърски истории. Просто не искам да бъдеш като кон с капаци, само в едно. Да седиш и да гледаш само едно. Не, има различни пътища. Мислил съм за това, шефче, но колкото и да мисля, не виждам да ме бива за нещо. Само да сбия някого. Виж малката гравитация, като почне да ги разправя някакви... Право, падаш от смях. Артист. Финландия. Републиканското по паркур е във Финландия. Републиканско. На... Република. И сме си взели билети за... Рейкявик. Осло? Да, с прекачване. В Копенхаген. Добре де, шубени. Братле, на фан да ги пребием няма проблем. Ама да ги избием вече малко повече. Рисуваш добре? Не. Е, какво е? Ей, от целия квартал си спонадраскал. Ето,
Имаш талант, можеш да ми вярваш. И все пак е по-добре да наказваш с прея, отколкото с това. Не искам да ставам досаден, но... Наистина, шеф, че ставаш бая досаден. Право ми наду главата. И да не ми пикаш повече в час, ясно ли? Ти не ме удръш, защото... Защото какво? Анимационен филм, шефче. Бог е създал света за 6 дена, после е седнал да се почива и е създал нашия квартал. Анимационен филм с анимационни герои. Просто го виждам. Номер едно ще стане. Номер едно, а? Номер едно. И аз свали за малко якито. Да, бе. Не, сериозно ти говоря, за малко съм. Ай, шефче, ти не си гей. А? Митко! Чакай! Да не си гей, защото ако не си, защо не си хванеш една мацка, не си направител на те и да спреш да се занимаваш с мена. Но е лесно да намилаш, нали? Ама не ми казай, че си искал да станеш дасков в тази дупка, защото ще ти сме. Ама много ще ти сме. Явно си голям базилия, щом си на този хал. Ай, какво правиш? Ненормалник, дай ми го това. Ай, ай. Ще си намериш друго. Ти си ненормален, бе. Ненормален съм. Довиждане. До утре. Тръгна, тръгна. Това е в работа. Номер едно. Всички па станахте номер едно. Останалите. Няма други, качвай се. Мария? Ти що не ми втикаш, бе? Дигам. Ема по-бавно. Внимавай с вратата. Ще не смееш да търтайка. Ти ли ще ми купиш ново? Трябва да ми помогнеш. Какво? Трябва да ми помогнеш. Педала на гъста пак ми пропадна. Наближавам се до фар. Наведи си, издърпай педала. Шиват манафите и изтрещел. Липсваше ли всичкото?
Готов ли си? Аз оставам. В смисъл? Да ти пази гърба. Алекс. Успех. Не съм и като тебе, братле. Сещаш се? Thank you.